Здравейте! Добре дошли на YouTube канала на Нейрообнова. Казвам се Калина и днес ще ви разкажа за това какви материали ползваме, когато рисуваме нейрографика. Тъй като когато рисуваме нейрографика, ние сме художници, а художниците ползват определени материали и всъщност от качеството и вида на материала много зависи резултата, който ще получим. В крайна сметка, нейрографиката е такъв метод, в който ние самите сме произведения на изкуството. И това, което е важно, е в края на рисуването как се чувстваме ние и какви изменения са произлезли в нас. Но това често е в много пряка връзка с това как изглежда нашата рисунка и дали сме се насладили на рисуването. А това, както ви казах, много зависи от материалите, които използваме. И така, това, с което ще започнем с видовете хартия, които можем да използваме. Най-простото нещо, което но най-близко е под ръка, това е така наречената ксероксна хартия, копирна хартия, на която ние принтираме разни документи. При нея, естествено, тя може да се използва. При нея има един момент, че тя е леко тънка. Обикновено копирната хартия е с дебелина, значи хартията има показатели вид и дебелина. Значи дебелината на копирната хартия е около 800 грама на квадратен метър и това определя колко, този показател грам на квадратен метър определя дебелината на хартията. Копирната хартия, казахме, е леко тънка и когато ползвате нея, много често, ако ползвате алкохолни маркери, те попиват и се отпечатват на долния лист или на нещото, на което рисувате. Това, разбира се, има решение, т.е. ако нямам никаква друга хартия, аз мога да си подложа на някаква такава гръб от скицник или от нещо и когато рисувам върху копирна хартия, самия гръб ще поема този отпечатък, който се случва Има обаче и други варианти, освен копирната хартия. Ако сте решили или ако сте се влюбили в нейрографиката и искате да рисувате, има пак копирна хартия, която обаче е 160 грама на квадратен метър. Тя е доста по-дебела. Всъщност, ето даже мога да ви ги покажа, да ги чуете как звъни. Колко е тънка тази и тази как е по-дебела. Издава друг звук. Тази, която е 160 грама на квадратен метър, всъщност е доста по-дебела и много приятна за рисуване. Напоследък аз използвам основно нея, когато рисувам. Сега ще ми се върне фокус. Събираме фокус отново върху хартията. Върна се. Тя не попива, гладка е и е много приятна. Може да си вземете цял топ и всъщност да си го ползвате без да се притеснявате, че ще ви попива надолу. Друго, което ако искате да си купите блокче. Блокчетата, когато отидете в някои книжарница за художнически материали, имат на тях обозначени различни, как да го кажа, символи. Първото, което е размера. Значи тук специално този блок го има в сантиметри, има го и така нареченото А4. Също казва колко листа има вътре и също казва колко е дебела тази хартия. В случая тази хартия, която е на този блок, е с дебелина 200 грама на квадратен метър, което е по-дебело от тази 160 и вече е като картон. И също ето тук тези неща са важни. Те показват, че върху тази хартия може да рисуваме с молив, с четка, с туш и с как се казваше сега, с въглен. Или с пастели такива сухи.
когато си търсите с какво да рисувате, ако ще рисувате на аерографика и ще рисувате с маркери, моята препоръка е търсете си такава хартия, такива блокчета, които са за чертане, т.е. на тях е оказано, че може да се рисува с маркери. Те са обикновено листовете са по-гладки, защото ако си вземете листове, които са за акварел, акварелите са по-грапави, защото са така направени, че водата да не попива толкова бързо и да прави ефект на акварел. Но когато рисуваме на аерографика, ние най-често използваме маркери. Всъщност маркерът е един от основните инструменти, след малко ще ви разкажа за него. И нямаме нужда от тази гръпавина. Напротив, ние търсим листа да е по-гладък и да може да не попива толкова, да не се разлива, не да не попива, а да не се разлива. И търсете тези символи, те оказват, питайте. Също, много важно нещо, което днес се случи, докато рисувах с една клиентка. Тя си беше взела листове, които са гланцирани. Те не са подходящи за нейрографика, защото се размазва самия маркер. И тогава тя може да даде добър ефект също, защото в крайна сметка в нейрографиката всяко нещо, което се случва, може да го върнем към нашата тема и да си извадим извод или да си намерим бисера от нещото, но все пак гланцовата хартия не е подходяща за рисуване на нейрографика. Сега, какво друго за листовете мога да ви кажа? Има различни видове хартии, може да рисувате различни видове формати. Един от 10 принципа на нейрографиката е, че формата няма значение. Тоест, аз мога да си взема и да си рисувам на съвсем малко ето такова джобно тефтерче, защото мога да си го пъхна в чантата заедно с един маркер и когато имам време или възможност или нужда да седна и да си нарисувам нещо мъничко в това тефтерче. Мога да си взема по-голям формат, квадратен. Мога да си взема огромен формат, в който да рисувам много големи рисунки, които всъщност големите формати дават много сила, но изискват повече време за рисуване. Формата вие си го преценявате според вашата сила и според задачата, която сте си поставили. Също какво може да направите? Може да си купите един лист картон. Пак казвам, вижте какъв е, защото при картоните също има такава дебелина, и вид, дали е за рисуване с молив или за маркер или картони за акварел. И да си го разрежете този картон на всякакви формати. Много зависи от това колко пари искате да похарчите за това, как вие рисувате, колко често, въобще начина. Ние сме творци дори и тогава, когато избираме материала, който ще използваме. Все пак тези няколко показателя, които да направят вашето преживяване по-пълноценно, са важни, за да може да се насладите на рисуването. Другото, което исках да ви покажа, е, че може да използвате дори цветни хартии. Ето тази е 135 грама на квадратен метър, което също е много приятен грамаж. Може да използвате цветни хартии, защото в един момент няма ограничение. Може да искам да рисувам на черно с бяло. И това е също много прекрасно преживяване, когато преживеем от тъмнината да извадим образа и да преживеем този негатив на изображението. Така че няма никакви ограничения, освен вашето въображение и задачите, които си поставяте. Просто следете за грамажа и за гладкостта на хартията. Естествено, пак ви казвам, може и с А4. Аз имам много рисунки на А4 копирна хартия, която обаче е тънка.
И някак си, ако се получи една много красива рисунка, която искам да си закача в рамка, в един момент, заради това, че е толкова тънка, може да ви развали този вкус на... как да кажа? Може и да не го развали, в крайна сметка всичко е преходно. И така, мисля, че за хартията горе-долу е това, да не е гланцирана, да не е прекалено тънка. Ето вижте, аз тук също на бюрото, на което работя, имам си един такъв голям картон, на който ми попива всичките рисунки. Понякога, даже когато рисувате на тънки листове, отдолу другия лист, който отпечатва, оглеждам се да ви покажа дали имам под ръка нещо. Другия лист, който отпечатва, също се превръща в едно произведение на изкуството и него също може да го разгледате като част от цялото това творене и като част от творческия процес. Така че нищо не е страшно, нищо не е грешно. Напротив, това е творчески процес и в творческия процес всяка така наречена грешка, която са ни научили да преживяваме, като че нещо сме направили грешно, всъщност е повод за творчество. Повод да се замислим, добре, какво мога да направя с това? Така че действайте. Следващото нещо, което в нейрографиката е важно, какви са маркерите, които използвам. Аз сега ще направя нещо. Просто ще взема една от многото кутии, с които тук покрай мене се опитвам да сортирам, обаче в крайна сметка всичко се озовава ето така в едни кутии с маркери и ще ви разкажа за маркерите, какви видове биват. Така, основно маркерите може да ги разделим на, да кажем, два вида. Алкохолни маркери и маркери, които са на някаква друга основа, може би водна или някаква друга. Разликата каква е, че алкохолните маркери, когато сложат... Алкохолните маркери са така наречените перманентни маркери, които едно време си купувахме, за да надписваме дисковете си. Такива, които могат да пишат върху пластмаса, върху такива разни повърхности и не се изтриват. Те често се използват в нейрографиката, защото не се размазват. Тези обаче, които са най-често продаваните, са разни на Faber-Castell и на какви други има. Има всякакви видове всъщност, много различни. Има алкохолни маркери, такива, които на тях пише DVD, CD маркер, най-различни видове и другите, които не са алкохолни, може да се ползват и съвсем обикновени фломастри от детско комплектче за рисуване. При фломастрите има един момент само, който е леко трябва да се взема под предвид, че те, когато се рисува с тях, може би даже да ви показвам, когато се рисува с фломастер, това пък е жълто, няма да се види, но я да видим как мога да ви покажа това. Взимам един фломастер, надявам се да го видите, защото в момента не виждам друг цвят под ръка. Когато мина върху него и когато мина втори път, всъщност това наслояване си личи къде е минато веднъж и къде е минато втори път. Защото начина на отдаване на цвета при фломастера е такъв, че той се натрупва, което може да бъде и ефект. Докато при тези маркери, които са алкохолните, те нямат този ефект. Самият цвят е плътен, освен ако не е започнал да свършва маркера, което се случва доста бързо. И маркерите са един голям разход в един момент. Значи имаме такива алкохолни, които са за CD-те. Те обикновено се продават в няколко цвята. Синьо, зелено, черно и червено. Обикновено това са им и лилаво евентуално съм срещала в едни
комплекти лидълски, които пускат понякога. Те са основно тези 4 цвята. Фломастри, детки, може да ползвате, нали, за основната композиция, защото в нейрографиката всъщност най-често композицията рисуваме с един цвят маркер и след това добавяме вече други цветове, когато отцветяваме. Най-различни фломастри биха могли да се ползват. Примерно IKEA имат един доста приятен комплект с хубава цветова палитра и те правят хубаво, отделят цветове и при тях има едно хубаво нещо, че върховете са им такива конусовидни, т.е. зависимост от това как го държа, мога да направя по-плътна линия или по-тънка линия. И съответно това мога да си го използвам, когато си рисувам линии на полето. Така че икейските аз лично ги харесвам. Има една марка Спри, мисля, че се казва. Те са някакви китайски маркери. Те са алкохолни. Те също имат много цветове. Най-различни цветове. Може да... големи кутии с цветове. При тях хубавото е, че те имат два края. Един по-тънък, нали, който може да си рисувам основна композиция. Достатъчно дебел все пак, че да не е съвсем от най-тънките. И другия, който е като четка, който също може да се използва при рисуване на линии на полето. Както виждате, този се почти изхабил от едната страна, което е, нали, на тези китайските маркери. Това им е, че в един момент доста бързо свършват. Така. Най-различни видове. Сега, освен, както изведнъж дойде и темата, че те биват тънки и дебели. Имат размери. Тези, които са за CD-то, техните размери са M, S и какво беше още? Имаше още една буква, която я справих. И F. Така. S са най-тънките. Нали, ако сте ползвател на нейрографика, такива много тънки маркери почти не се, мисля, че даже почти не се ползват. Сте съвсем в началото. А ако от по-дълго време рисувате, вече започвате почва да ви се иска да имате различни дебелини и линии, или знаете как да ги ползвате, или въобще имате по-наработена техника и ви е приятно да рисувате с тънки маркери, нали, е хубаво в един момент да имате всякакви дебелини. Значи S са най-тънките, след което са F, те са средни, не знам какво има F тук, някъде наблизо, и най-дебелите, които са не най-дебелите, но M, а най-дебелите, значи ето това, мисля, че е F, M, в началото ви показах тук M, и вече започват тези по-дебели маркери, които са тези големите. Те са за линии за полето. Те също имат два вида, такива с объл връх и такива с скосен връх. Сега, зависимост от това вие как можете да ги ползвате, тези с скосен връх могат да направят много хубави дебели линии на полето. Тези с объл връх също могат да направят хубави линии на полето. Тоест, така или иначе, различни дебелини маркери са ни необходими, ако искаме да ползваме. И аз лично харесвам тези, които са плоските, защото ми харесва по-голямата дебелина на върха и защото ми харесва, че когато ги обърна, значи от едната страна рисувам и то е плътно, а когато го обърна от върха, то става тънък. И това е нещо, което с развитието на нашата техника и нашата сръчност може да си използваме. Размерите.
Сега, има едни маркери, които на мен са ми едни от фаворитите, една марка. Те са едни японски маркери, които се наричат Микрон. Те не са алкохолни. Понякога се размазват, ако човек не ги доизчака да изсъхнат и започне отгоре много скоро да размазват. Но те са много дълготрайни, много са приятни за писане и също така има много различни дебелини в тях, които започват от много тънко 001, което е съвсем тъничко. Те според мен са такива, които са за чертаене. От 001 до най-дебелите, които съм виждала, те са 12-ка, като 12-ката мисля, че е горе-долу М. М се равнява на 1,5 или 1,2, което всъщност е 12 или 15. Тези Микрон на мен са ми едни от любимите и най-често рисувам с тях. Също на Faber-Castell съм срещала такива, които не са перманентни, а са така наречените Artistic Pen, които също рисуват по-дълго време и по много приятен начин отдават цвета си. Всъщност много меко и много готино всъщност. В един момент човек, когато рисува много, започва да му е много важно това усещане, което е между върха на маркера и самата хартия. И започва тези неща да ги търси и да са му важни. Какви други маркери? Най-различни съм си купувала от Jumbo, от Pepco, от къде ли не. В смисъл, ако се влюбите в нейрографиката или въобще ако сте влюбени, знаете, че влизате в книжарници и почти винаги излизате поне с един маркер, защото освен, че маркерите бързо свършват, почвате да искате да имате цветове, защото едно е да рисуваш само с черно, друго е да може да имаш избор дали да рисувам с зелено, дали да рисувам с розово, дали да рисувам с лилаво, дали да рисувам с бенбено и с не знам какви други цветове. Оглеждам се тук за една голяма кутия от маркери, които съм си купила, но не я намирам за момента. Но те са също една кутия с много цветове. Ето такъв тип, пак с два връха. Един от едната страна тънък и друг от другата страна скосен, което е много удобно, както и преди малко ви казах, защото рисувам, да кажем, алгоритъм за освобождаване на намеренията или за разкриване на намеренията, за облям, минавам по всички стъпки на базовия алгоритъм и накрая имам да сложа линиите на полето и вместо да се чуда какво да правя, просто обръщам от другата страна и правя едни хубави линии на полето с същия цвят. Ето, тук искам да ви покажа как, не знам дали виждате, как всъщност това се размаза. Ето тук малко. Маркер, който не е алкохолен. Това е едно от нещата, което може да се случи. Такива маркери има едни, които са акварелни. Аз в началото на моят път в нейрографиката си купувах акварелни, но вече спрях да ги купувам, защото те наистина много се размазват. И не е приятно. Какви други тънкописци има най-различни цветове, различни видове. Вече ви казах, ако толкова се увлечете, че започнете да рисувате и другите алгоритми, а не само алгоритъм за освобождаване на намеренията, вие ще започнете да търсите, лимирате и други варианти, и други маркери. Я вие за маркерите още нещо, което има да не съм ви казала. Случвало ми се да вляза в книжарница, да си купя някакъв съвсем прост, такъв ефтин маркер за DVD, който да се окаже много качествен и много дълго време да рисувам с него. Така че опита и експеримента, нали, е най-така добрия учител. По отношение на основните маркери, не знам какво друго да ви кажа. Има скъпи маркери, нали, такива, които
отивате в някоя книжарница и голям сет от 120 цвята, примерно, може да си купите за 200 лева, да кажем. Обаче, ако сте съвсем в началото, препоръчвам ви да не, как да ви кажа, не давайте в началото много пари за маркетинг. Проверявайте ги. Не винаги най-скъпото е това, което ще ви донесе най-много удоволствие. В крайна сметка, но, нали, понякога е много готино да отидеш и да си купиш за 5 лева един маркер, който да му се накефиш много. Така че всичко е много индивидуално, но в общи линии това е начинът, по който отдават цвета си, дали се размазват или не, дебелината, която ви е необходима и вече различни видове марки. За фломастрите ви казах, те също могат да се ползват на... В крайна сметка също могат да се ползват. Но не за оцветяване, а за основен цвят, за построяване на композиция в нейрографиката. И сега отиваме, като казах оцветяване, минаваме към следваща точка, защото, нали, в нейрографиката имаме композиция, окръгляне, което моите не е много окръгляне, днес това не ми е целта. И стигаме до цветовете. С какво слагаме цветове? Ето ще ви покажа следващата моя кутия с текстови маркери. Много хубавото нещо на текстовите маркери. Тук има, ще махна някои, които са от съседния клас, от другия вид, за да ви покажа текстовите си маркери. Много хубавото нещо на текстовите маркери при оцветяването е това, че текстовия маркер, те са тези, които са с плоски, скосени върхове и те много бързо могат големи повърхности от нашата рисунка да отцветят бързо. И другото, което е важно, не толкова, че е бързо, което понякога е важно, защото в нашия забързан свят не винаги може да отделиме 5 часа за рисуване, колкото и да ни се иска. Нали? Колкото и да сме въвлечени, в крайна сметка може да намерим 1 час или половин час да си нарисуваме една малка рисунчица А5, за да се успокоим и да си намерим разрешение на нашата задача. Но това, което е по-важно при тях, е, че те, когато не правят тези остри и неприятни покривности, които са при фломастрите. Що ви казвам, че фломастрите не са хубави да се използват за добавяне на цвят, защото ние, нали, рисуваме, заобляме едно дълго време, за да махнем всички остроти и изведнъж, ето сега ще ви покажа, изведнъж хващаме един фломастер и си казваме, сега тук ще отцвета с фломастер и той фломастера почва да прави едни такива остри. И ние, както сме заоблили всичко, и изведнъж, като сложим фломастри, те пък започват едно на друго да се наслагват, почват да ни дават едно усещане за острота, което не е приятно. Така че, за да го няма този проблем, са ето тези маркери. Сега, при тях какво е? При тях също като влезем в една книжарница и има някакви видове, най-често в обикновените книжарници можем да намерим едно такова сетче от 4 от някои електрикови цвята. Най-често са оранжево, жълто, да кажем розово, зелено, ярко. Да, ето сега да кажем ето тези. Оранжево, жълто, ярко и примерно зелено, някой път и синьо. Най-много, кажем, 5 цвята. И понякога това е твърде недостатъчно, за да изразим това, което ни се иска с цвят. Но, нали, аз началото, преди да намеря този комплект, който тук имам от много цветове, намерила съм един комплект на Stabilo Boss, който съдържа 23 нюанса, нали, цветове, което някакси на мен ме успокои и ми даде
тия изразни средства, от които имам нужда. Но, пак казвам, този комплект от Stabilo Bosch 23 цвята не е много ефтин. Аз съм го дебнала на промоция, за да го взема за 60 лева нещо, тези 23 цвята. Не винаги 60 лева може да отделим за маркери. А без промоция беше към 100. Нали, тези 23 цвята, но пък, нали, сега ще ви покажа, тук ги имам един неразопакован, неизползван, нали, да ги видите заедно как са. Това са ето тези цветове, които всъщност е много готино, защото хем има тази покривност, хем има достатъчно нюанси, за да се изразим. За мен това е важно, но аз все пак това работя. Но пък вие, ако сте запалени да ползвате, нали, също може да ползвате. Stabilo Bosch имат и по-малки комплекти, не чак толкова цветове, но примерно с 14 там или с 12, с колко бях, които са по-ефтини, които пак е по-добре, отколкото само тези, нали, 5 цвята или 6, защото примерно някъде има или лаво. Кажем 6 цвята най-много. Понякога, последно миналата година, Lidl бяха пуснали ето тези малки дребнички маркерчета, които също имат цветове, имат някои пастелни. Също и в обикновените книжарници могат да се намерят от някои видове също пастелни тонове, няколко. Нали, не чак толкова много, но все пак достатъчно, за да има малко повече изразни средства. Тоест, нали, може да се намери топло жълто, което не е електриковото жълто, или такова нямам много от тях. Но също в Lidl пускат през няколко месеца такива офисни материали. Аз, честно казано, съм очарована от качеството на техните материали, които пускат, защото ето тези малките, които имат много приятни нюанси. Вие пък не ги виждате там заради моя образ. Но чакайте, сега ще ви ги покажа така. Когато имате само 6 цвята, да кажем, тогава идват на помощ моливите. Естествено, с моливи може да се отцветява. Не само с маркери. Моливите също се ползват като нали, инструмент, за да дадем цвят. Хубавото на маркерите и това, заради което ползваме маркери, е, че маркерите правят много голямо впечатление. А ние, когато рисуваме нейрографика, работим с това, че ние преработваме нашите вътрешни впечатления. Когато създадем много силно и ярко ново впечатление, такова каквото ни дават маркерите, изведнъж ние можем да заместим, не да заместим, а да преобразуваме някакво силно и ярко впечатление, което ни е било пречка, за да реализираме нашата тема по най-добър начин вътрешно, съответно след това и външно. Така че това е една от причините, поради която се ползва маркер. Другата причина, както казва самия автор, е, че по някакъв начин маркера е инструмента, който е символ на нашето време. И че всъщност големите художници от предишните епохи, те просто са нямали маркер и са рисували с това, което имат. Но ако са родени в днешно време, те също ще ползват маркер като инструмент, защото той просто съществува. Той е изобретен и той дава много възможности. Нали? Освен, че дава това ясно впечатление, което много е хубаво, че когато рисуваме с маркер, но това е нашата заявка, която ние казваме на нашето подсъзнание: да, аз съм тук и аз съм готов да рисувам и да действам по моята тема, за да се осъществи тя. Тя е такава много конкретна заявка. Ние често, нали, в нашия живот не могат да ни се случат нещата, защото ние сме колебливи. Искам да кажем финанси, искам повече пари, обаче вътрешно има такова, заслужавам ли ги, ма как сега да ги изкарам, ама еди какво си, нали? Цялата ни енергия отива в това колебание, вместо да сложа една ярка черта и да кажа: да, аз искам да имам по-големи доходи в
моя месец и да сложа категоричност с този маркер за себе си. И изведнъж всички тия колебания, ама дали има или има, мога ли, не мога ли, не се занимавам повече с тях. Занимавам се с въпроса как мога аз тези пари да ги изкарам, които искам. Което всъщност ползването на самия маркер ни дава тази заявка. Което е много интересно човек да го изследва. Нали? Всяко нещо в нейрографиката е повод да изследваме това, което носим. Казах ви за маркерите. Освен това, ако много твърде често, нали, ползвате само моливи, предизвикайте се. Нали, смисъл е да излезем от стереотипа си, за да може да разкрием онези неща, които не ги ползваме, защото си действаме само по стереотип. Ако прекалено пък само с маркери отцветявайте, пробвайте един път да отцветявате с моливи. За да сменим. И това, което искам да ви кажа за моливите, нали, моливи пак може да ползваме всякакви. Моливи, моята препоръка е избирайте си меки моливи. Има едни драскащи моливи, които не отдават добре цвят. Хубавия молив дава хубав цвят. Хубавия молив е мек и той много лесно рисува. И то е приятно, всъщност. Това рисуване носи едно много приятно чувство. Меки моливи може да се ползват акварелни моливи, които обаче не им слагате вода. Всъщност в нейрографиката не ползваме водни бои, точно защото един от принципите на нейрографиката е, че качеството на резултата зависи от количеството на линиите. И изобщо цялата тая работа с линиите и да усетя върха, който среща хартията, върха на молива или върха на маркера, това е едно усещане, което помага свързването на нашите неврони. Този път вътре, тази графичност, заостреност на самия молив и нашето преживяване е по-различно. Всъщност нейрографиката ние рисуваме заради нашето преживяване. И точно заради това имаме определени материали. Моливите меки, акварелни моливи, те са меки и са приятни за рисуване. Може да не се размиват отгоре, няма нужда. Понякога вие сте творци, понякога може да решите, че искате да видите, ако след като сте си го нарисували и сте взели преживяването, защото сте го направили без вода, нали, без тези боички, а без моливи, и да сте усетили целият ефект от това ръката ми да работи, да среща хартията, да мисли за темата, да преживява всичко, което се случва. Мога отгоре да реша да го разводня и да видя какво ще стане. Само защото това ще ми донесе естетическо удоволствие. Както знаете, в нейрографиката има един етап, който се нарича стилизация, където ние вече накрая, тя е предпоследният етап, който ние рисуваме, за да се кефим. Ние рисуваме, за да доведем рисунката до естетическо удоволствие. При този етап стилизация може човек да смеси тези маркери, които са много ярки и изведнъж може би не му харесва толкова, може отгоре да им добави моливи. И добавянето на моливи да донесе тези нюанси, които примерно може би ни липсват, ако нямаме много цветове текстови маркери. И като добавя моливи, изведнъж почва тази рисунка да придобива съвсем различна дълбочина, различно усещане. Нали, как била е много ярка, всичко е било много така стряскащо ме контрастно, примерно. И добавям моливи, тя придобива дълбочина. И придобива съвсем друго измерение, което ми е било нужно. Моливи всякакви също може да търсите. Има скъпи моливи, има професионални моливи. Аз примерно съм
Много ми харесват Faber-Castell. Имат едни полихромни моливи, се казват. Те са много меки. Преди си купувах на Faber-Castell акварелни моливи, обаче когато открих, така или иначе не им ползвам акварелната опция. Когато открих полихромните, започнах да си купувам само полихромни. Но не винаги е възможно, защото те са някъде около 3,50 молива вече. Преди бяха по-евтини, но сега са по-скъпи. Но пък удоволствието да се рисува с хубави моливи е много, как кажа, безценно. Но има различни видове, има и по-обикновени детски моливи, но е много важно да са меки. Това е изключително важно, защото има едни драскащи моливи, които не носят никакъв цвят. И това просто, ако си изхабиме недоволство, за да ни харесват материалите, ще пропуснем уния ползи от рисуването, които може да вземем, когато рисуваме с по-подходящи материали. В крайна сметка, в началото всичко може да ни свърши работа. А и не само в началото. Винаги всичко може да ни свърши работа. Мен ми се е случвало да рисувам с обикновена химикалка на съвсем малко такова джобно тефтерче. Даже, нали, тук мога да ви покажа подобни рисунчики, нали, с химикалка на джобно тефтерче. Така че, в крайна сметка, всичко може да свърши работа, когато човек иска да твори, нищо не може да го спре. Но, когато пък иска да се развива в творчеството си, също нищо не може да го спре да има подходящите материали. Надявам се да съм ви била полезна. Опитах се да бъда възможно най-изчерпателна. Ако имате въпроси, може да ги зададете под това видео или да споделите вие какви материали, марки сте открили, които харесвате и които са готини, за да се радваме заедно, за да творим заедно и за да ни е още по-добре заедно. Останете свързани. Надявам се да ви харесва в моето поле и да се върнете отново за още нейрографика и такива полезни видеа. До нови срещи!